Здравейте! Днес на моменти има повече облаци, а в други слънцето е по-щедро. Дъжд е възможно да превали малко по-късно в североизточните райони. Днес има и вятър, като в Дунавската равнина и западната част на Горнотракийската низина е по-силен. Температурите в неделния следобед ще са между 14 и 19 градуса в края градуса. Рано сутринта в понеделник ще е между 2 и 7 градуса и на места по високите полета и в котловините ще се образуват слани. В началото на седмицата ни очакват повече облаци, по-късно през деня, утре и през нощта срещу вторник, главно над Южна България ще превалява дъжд. Дневните температури в повечето места няма да са повече от 15-16 градуса. В планините ще вали дъжд, а над 2000 метра и сняг. В курортите е около 9-10 градуса, а по високите върхове ще е около 0. Ще дука до умерен вятър. Ново заоблачаване и валежи се очакват на целия полуостров. Ще има и грамотевици, но дъжд ще вали не само на Балканите, а виждате и в почти цяла Европа. Значителни валежи ще има на британските острови, интензивно ще вали и над Централното Средиземноморие, а изключение от дъждовната прогноза са Пиренейския полуостров и Южна Франция, където ще бъде предимно слънчево и топло. У нас и във вторник ще бъде доста хладно, дъжд отново ще вали главно над Южна България, в планините над 1800 метра и сняг. В средата на седмицата бързо ще се затопли, слънцето ще е над цялата страна, но от четвъртък отново ще завали и така чак до събота. Днес обаче предстоят още слънчеви часове. Желая ви приятен неделен следобед!